Ти какво ще ми кажеш какво имам право? Я бай от това, бай от това. Викай го, викай го, айде. Дядата ти ми тебе как нямам право да снимам. Това е предаването в мрежата, вашето предаване. Здравейте! Днес ще говорим за новите практични идеи на правителството за старите проблеми у нас. Мораториума на цената на тока и парното, втори или трети мост на река Дунав, практичен подход към политиците в Северна Македония, които все още се държат непрактично високомерно към България и нямат намерение да променят нищо, а очакват ние да променим всичко. Ще влезе ли Украйна в НАТО? Ще се създадат ли нови американски бази покрай Черно море? Ще имаме двама събеседници, професор Валери Тодоров в първата част и доцент доктор Милен Михов във втората част. Очакваме ви на телефон 988-0565 с код за София 02. Започваме след секунди. Ти ще ми кажеш какво имам право? Я бай от това, бай от това. Викай го, викай го, айде. Дядата ти ми тебе как нямам право да снимам. Здравейте, професор Тодоров. Здравейте. Имаме цяла плеяда от интересни теми. Да започнем с темата на деня, срещата на премиерите на България и Гърция. От днес Петков и Мицотакис казаха, че засилвали българо-гръцките отношения, наблегнаха на газовия конектор. Какво всъщност се случва според вас? Защо е нужна тази среща? Всъщност в тази среща има един голям позитив, действително активизиране на диалога, тъй като връзките с Гърция някакси останаха в страни от така демонстративното приятелство с Турция и проблема с Северна Македония. Още повече на този фон не е особено бързите темпове на проекта за връзката, газовата връзка през Гърция. Така че вече има натрупани проблеми, които трябва да се решат. Положителното е и като резултат от срещата е, че нашия министър-председател получи покана да посети Гърция, което означава, че влизаме в някакъв темп влизаме в нов диалог. Въпрос е с обещанието, че газовия проект ще се ускори и че ще се допълни дневния ред от тази среща, ще бъде допълнен по-нататък. Може само да се предполага, че и темата за Северна Македония също ще влезе в периметъра на двустранните интереси. Първо за конектора. Какво се случва? Всъщност ние знаем, че ние сме виновни за този конектор, че не върви. Не са виновни гърците, не е ли така? Не знам дали трябва да говорим за вини. По-скоро... Не, при нас е причината, това искам да кажа. Да, не е ясно защо толкова много приказки отидох в очаквания. Резултатите ги няма. Няма го и договорения азерски газ. Твърди се, че той с 60% по-ефтин. Въпрос е измеримо от коя дата, т.е. с колко време назад, тъй като цената на природния газ продължава да расте. Някъде се задържа на борсите, но така или иначе тревогите около него остават. И на България има един шанс да компенсира част от вътрешните проблеми, свързани с енергетиката, като ускори тези доставки. За целта обаче са необходими две условия. Страната, с която сме договаряли, да се съгласи страната търговец и втория момент да се ускори изпълнението на проекта. Добре, първия проблем за страната търговец, създава ни се впечатление тук от последните месеци, че Азербайджан просто чакат с нетърпение да пуснат този газ от тяхната страна. Какво има сега да търгуваме тепърва?
Е, сега на фона на това, което виждам, че се случва по пазарите, да разглеждаме позицията на Азербайджан в вид на някакво нетърпение, би било пресилено. Напротив, те търпеливо изчакват цените още да растат. И ако ние продължаваме да се забавим, нищо чудно, дори това, което е договорено, да влезе в нова търговска среда. Затова е много важно, действително... Тоест, изобщо не е сигурно, че тази ще е ниската цена на азербайджанския газ. Това искате да кажете? Аз предполагам. В случая, като отчитам всички геополитически, регионални, пък и така фактори, които са двустранни, да речем, между нас и Гърция. Така че с всяко забавене се увеличават рисковете за затруднение в изпълнението на намеренията, поне тази част от намеренията, които са от наша страна. В този смисъл разговорите бяха полезни. Те се случват на време, тъй като стартира работата си новото правителство. Показателно е, че има един реверанс към Гърция. До сега нашите реверанси бяха към Турция, т.е. да се надяваме, че ще има едно изравняване на балансите. Вероятно и Гърция очаква по същия начин тези леко загърбени връзки, особено на фона на така изострящия конфликт между Турция и Гърция, да даде един позитивен резултат. България в този удобен момент може да постави въпроса за по-съгласувана политика по отношение на Северна Македония. Не казвам, че тя трябва да е във вид на натиск, а по-скоро да се... Ние, според мен, не познаваме до край позицията на Гърция и така не особено добре разпознаваме политиката на Гърция спрямо Северна Македония. Тя е буквално ювелирна и с висока ефективност. Ако искаме да повторим този опит, сме закъснели. Добре, но сега ще стигнем до Гърция и Северна Македония, тъй като там ми се струва, че има доста подводни камъни, с които, както вие споменахте, ние много не сме наясно в публичното пространство. А иначе политиците може да са наясно. Първо да довършим за конектора. Ако се направи този конектор за азербайджанския газ, мнозина казват, че това, нали, експерти, че това ще бъде фактически един ход срещу руските интереси в България. Смятате ли, че е така? Първо, и чувала съм много коментатори, включително в нашото студио, да казват, че, нали, умишлено не се строи този конектор, за да сме добре с Русия, да не им затваряме този кран. Дълго време имаше една игра между газовите интереси на Русия и други партньори. Можем да предполагаме, да изградим такава хипотеза, че вероятно заради интересите на някои от големите производители проектът е забавен. Но когато говорим за руските, за интерес на Азербайджан, нека не забравяме, че Русия има контрол, т.е. Газпром има контрол върху съществена част от добива на газ в Азербайджан по Каспийско море, по крайбрежно Каспийско море. Така че какво точно купуваме, откъде идва и кои са намесените страни, те първа ще се изясни от момента, в който тръгнат доставките. Мисля, че сега така ние държим един чувал, но не сме го отворили. Тази среща Петков-Мицотакис ще помогне ли за ускоряване на конектора? Мисля, че да. Поне, както става ясно, нещата отново са на наш терен. От страна на Гърция има уверение, че те са готови да ускорят тази част от ангажиментите, които са поели. Остава да видим ние какво се очаква от нас, какво можем да направим. Има ли сили, има ли добър анализ, особено като се отчита, че вече времето върви назад, тъй като ние с всеки ден трупаме проблеми с новите цени и с промяната на конфигурацията на инфраструктурите, дори на пазарите. На сега газ, да отидем към позицията на Гърция спрямо Северна Македония. Гърция не налага никакво вето. Те са си окей вече с всички преговори с Северна Македония, доколкото е известно тук.
Много рядко Гърция реагира по нещо дребно, което се случва в политиката в Северна Македония. А защо ще ни помагат на нас гърците в този спор? Вижте, не е толкова дребно. Гърция реагира дори върху табела в една общините, така че т.е. наблюдава всичко, следи изключително стриктно да се спазват всички условия от Преспанското споразумение. Докато също България се разгръща една небивала кампания на омраза. Аз наблюдавам, тъй като съм член на няколко групи във Фейсбук. Вярно, там има и доста тролове, които пишат отвратителни неща. Не е приятна думата, но буквално гадости. Вижда се до каква степен е изопачена историята, до каква степен антибългарската линия е насаждана не години, десетилетия. И това е едно много трудно минало, което няма да бъде компенсирано със строителството на магистрали. Разбирам, влиза едно ново правителство с един нов ентусиазъм. Ние веднъж вече достатъчно така влезохме в един мащаб, който не се оказа според мен по силите ни с тезата за развитието на Западните Балкани. Влезохме с един гол ентусиазъм. И почнахме след това вече да аргументираме линиите направления. Т.е. появи се една идея, дава идеята напред и оттам нататък какво стои зад нея. Т.е. влязохме с локомотива, а вагоните бяха празни. Сега искаме да напълним вагоните, но вече влака е влязъл. Трябва да го върнем обратно и да го пълним наново. Това е образно ситуацията, защото ние изработихме някои общи приоритети, без да изработим приоритети към всяка от страните. Защото ние имаме един тип отношение с Албания, друг тип с Северна Македония. Върху Северна Македония оказва един силен натиск и то изкрит и явен Сърбия. Ако Европейския съюз си мисли, че вкарвайки в границите си Македония, Северна Македония, ще спре руското влияние, мисля, че това е също една илюзия на европейската бюрокрация, която не разбира, че влиянието на Русия е вкоренено в Сърбия, и то минава опосредствено през Македония. Сърбия изключително държи на това влияние, оттам то се превръща и в руски интерес. И от тук дразненията, които виждате, стигат включително до писмеността, до игрите, български език, македонски език и така нататък. Тезата на Русия е много противоречива, съзнателно. Там присъства идеята за панславизма. Така че ние трудно ще се преборим. Нека да не забравяме, че истински политически партньор на Балканите през годините не е била България, а Сърбия. Дори погледнете войните, които Русия е водила с България. Те винаги са били заедно с Сърбия. Да, не случайно правят тези уж гафове или според тях не. Примерно както поздравиха македонците за Свети Климент Охридски и близостта на македонски и руски език, преди това Кирил Методий и така нататък. Серия от такива. Да не забравяме, че Северна Македония е създадена по поръчение на Коминтерна. Русия съзнателно ни показва тези знаци и ни прескача и направо си говори с македонците. Така се получава при това съзнателно дразнейки нашите национални чувства и игнорирайки нашия национален интерес. С което ни показва, че ние не сме си свършили работата в дипломацията, предполагам. Вие като кореспондент от Москва дългогодишен много добре познавате руснаците. Разбира се, затова аз не мога да бъда обвинен в русофобия, защото у нас има някаква такава сляпа русофобия, която минава всички граници, която освен вреда нищо друго не носи. Ние внимателно трябва да анализираме отношенията си с Русия, прагматично да посочим всички пукнатини в общата ни история, защото там има затворени страници, които още не са отворени. И от тук нататък да влезем в един откровен диалог. А колкото до тази европейска фобия към Русия, която става под един и под американски натиск, това е една тревожна тенденция, защото ни вкарва
в поле, което не е наш национален интерес. Тоест ние в рамките на Европейския съюз, в рамките на НАТО и по други въпроси не можем да извлечем, не можем да посочим, да аргументираме и да настояваме защита на нашия национален интерес. Това е проблем, който се задълбочава. И лично аз като човек, който е работил в Русия, който се отнася, смятам, че с еднаква симпатия към всяко от страсилите, отчитам колко всяко от тях ни е дала като принос и вреда за тази национална политика. Всъщност, когато виждаме Кирил Петков, който прави добро впечатление в първите дни, според мен, от една страна, защото се стреми да прокара пътища. Обаче, от друга страна, нали, личи една неопитност. Той направи няколко грешки така на езика. Ние сега ще говорим за някои от тях. Само да довършим за Русия. Той говори за прагматизъм в отношенията. Прекрасно. Но не трябва ли прагматизъм и спрямо Русия, а не да ги настройваме срещу нас? Разбира се, ние в онова, което можем да правим за национална доктрина, нямаме ясни параметри какъв партньор се явява Русия. Аз съм го казвал неведнъж. В областта на енергетиката Русия, например, стратегически партньор за нас. Не може 90% от горивата, доставките на горива да зависят от Русия, пък ние да казваме не ги искаме, те са лоши, примерно. Това е един сериозен наивитет. Ние се присъединяваме към линията на други държави да вземем една Германия, която провежда наистина прагматична политика спрямо Русия. Дори по въпроса за санкциите. Ние защо се боим да кажем, че тези санкции ни нанасят и на нас вреда, защото на практика за нас бяха затворени някои пазари. Но той само президента Румен Радев спомена за тези санкции, че трябва да отпаднат. Ами, вижте сега, Русия се преориентира към Китай, към латиноамерикански пазари и като доставки, и като търговия. Обърнете внимание, след разговорите с Байден, руският президент Путин с кого разговаря почти веднага? С китайския лидер. Тоест тази политика на озлобление до някъде и на безпомощност спрямо Русия, мисля, че тази дума не е пресилена, избива в така една линия, която сближава все повече Русия и Китай. Учудвам се и на политиката на Съединените щати в лицето на демократите. Не може да имаш двама такива смъртни врага. Един е Русия, други е Китай. Русия откровено признат за враг, а меко за Китай признава, че той е съперник и опонент съответно. И добре, окей, но това е държава, която е изкупила значителна част от твоите дългове, която търгува доста успешно в цял свят и има сериозни вече инвестиции, т.е. позиции, които могат да влияят и да потискат американските позиции. И ти в този момент фронтове навсякъде. Да не говорим за Украина. Но само да кажа за Северна Македония. Северна Македония очаква ние да отстъпим. Тя не иска да. Тя разчита, че ние ще бъдем отново обект на натиск от Съединените щати, от Европейския съюз. И това е линия, която ние сме преживяли от Коминтерна. Ако това се повтори, това за нас ще бъде така тежко национално чувство. Защото ние не сме влезли в Европейския съюз и в НАТО, за да бъдем принуждавани да приемем действия, които ще са в дългосрочен национален, ще навредят дългосрочен план националните ни интереси. Аз ви уверявам, че Северна Македония, ако влезе в Европейския съюз, тя тутък се ще забрави историята и всичко останало. Наблюдал съм на място ситуацията, чета какво се случва. Ще забрави историята в смисъл. Може ли Европейския съюз да прескочи принципите си? Може ли да приеме за член една страна, която има не само враждебен език, но и враждебно отношение към друга държава? И тази държава е България и ние трябва да го приемем. Докато всичко това не изчезне, докато не престане и кражбата на история, подправенето, грубото подправяне на историята, това не може да продължава. Така че хубаво, ние ще построим пътища и какво ще задраскаме националната история. Вече се говори, че македонски език е древен,
най-древния, един от най-древните езици, а български е някакъв диалект и производен. Извинявайте, обаче това наистина минава всякакви граници. А Бояр Османи директно каза преди няколко дни, едва ли не нареди на новото българско правителство до 6 месеца нещата да са вече управени. И Кирил Петков сякаш почна да изпълнява неговата поръка, създавайки няколко комисии, които ще анализират и ще правят планове. Как ви се вижда това? Аз бих предложил един министър от новото правителство, един обикновен гражданин, да напишат какво очаква да се случи за 6 месеца в българо-северно-македонските отношения, пък и в българо-американските отношения. Значи, извинявайте, всеки, който постави един такъв срок, ние вече поставихме едни срокове. Спомнете си, и Бойко Борисов казваше до октомври, до януари, всякакви срокове, на всякакви срокове се нагледахме, какъв беше резултата. Потупвания, мой приятел този, мой приятел другия и всичките приятели и си браните интересите. Добър пример е Гърция. Значи Гърция, след като подписа споразуменията така, както ги изработи и близо две десетилетия упражняваше натиск, в момента е един солиден търговски партньор с инвестиции, с взаимоотношения и следи, тъй като е там на място, всяко отклонение от Преспанското споразумение веднага изисква да се коригира. Обаче искам да ви задам един много неприятен въпрос. Точно днес, когато се срещат двамата премиери на България и на Гърция. Всъщност, гръцките интереси не са ли ние да загърбим нашата история? Гръцките интереси не съвпадат ли с интересите на Северна Македония в случая? Това от историческа гледна точка е наистина един остър въпрос, защото вие знаете съперничеството между България и Гърция за Македония. Знаете андартите, отрядите, въоръжените отряди, които са унищожавали от гръцка страна с гръцки офицери, които са унищожавали всичко българско, села, кланетата и така нататък. Това е една премълчавана част от балканската история, която също в крайна краищата трябва да се изговори. И ние не сме най-големите свети, но истината, че най-много поражения като територия, като история в цялата тази бъркотия от факти, най-много вреда е нанесен на България. Ние сме изгубили не само територия. Аз не искам да стигам до това, което националистите у нас казват, че ние навсякъде граничим с себе си, но истината, съжаление, е точно такава. Това е истината. Добре, какво сега Гърция, на чия страна ще застане, на българска или на страната на Северна Македония в спора за Европейския съюз? Аз мисля, че ще застане по средата. По-византийски. Да, византийската култура е силно застъпена в гръцката политика, но така ли иначе в интерес на това сближаване, което трябва да създаде един баланс в едностранните отношения, балканските отношения, предвид така отношенията с Турция, вероятно Гърция ще бъде по-благосклонна към настояването на България все пак да се изчистят крайностите в северно-македонските, извинявайте. Заради Турция. И заради Турция. Между другото, Турция има много силно, изключително силно влияние в Македония. Както и ДПС. Да. Те строят не само обекти, но те подариха студийни комплекси. Съм влизал в такива. Изобщо Турция провежда една много активна политика. Ние най-много изоставаме от всичко. Да. Ние действително изоставаме. Има един добър знак в намерението на българския премиер да развива икономиката и тя да стане един важен акцент. Но в никакъв случай не бива да се загърбва останата част от отношенията. Т.е. равноправно трябва да се развиват всички останали спорове за историята, за културата, за езика. Ние не успорваме идентичността, така както Македония спекулира навън. Не, вече има някаква създадена македонска нация. Даже има вече един развит македонски език. Но когато в библиотеката на ООН стоят толкова томове с македонска литература, която изобщава историята,
Ние трябва да попълним другата част от библиотеката на ОНЕ. Вземам само един пример, за да може да се види истината, и то с, не с мултиперспективния подход, който ни предлага, т.е. да загърбим, да забравим всички фалшификации, да гледаме напред. Не, нека да си изясним къде стъпваме, за да знаем дали можем да продължим, да не знаем да затънем. Сега, срещата на премиера Кирил Петков с Столтенберг и неговото така първо изречение, което беше: ние по всички въпроси сме с НАТО. Съгласни. Да, така е, защото все пак ние сме част от така лагера на съюзниците. Друг въпрос е, там ще един деликатен момент, тъй като много усилено се говори, че тук ще бъдат разположени американски части или евентуално части на НАТО допълнителни като част от сигурността. Има се предвид заплахата от Русия. Аз се съмнявам, че Русия точно нас ще поиска да нападне, ако изобщо иска да нападне някого. Но... Какво се прокрадна за тези американски бази? Ами понякога, вижте, интересен беше момента, в който въпрос колега задава на премиера и той казва: не, не сме го обсъждали въпроса в детайли. Тоест, в такъв случай, че е обсъждан. Следващия момент, когато служебният премиер казва: вижте, това е политически въпрос и няма политическо решение, няма защо да го обсъждаме. Аз мисля, че трябва да го, все пак, някой въпрос да се обсъждат предварително, преди се вземат политическите... Публично искате да кажете. Да, защото ние влизаме в все по-гореща фаза на противопоставянето между Съединените щати и Русия по темата Украйна. Нелепо е за мен, когато Съединените щати питат Русия, искат да наложат Русия как да предислоцира войските си по вътрешните граници. Наистина вече изглежда прекалено. И когато стратегически сили или оперативни сили извършат учения по руските граници, какво да направи Русия? Ето следващата стъпка, която изостря напрежението, тя разполага стратегически бомбардировачи по границата между Беларус и Полша, т.е. по западната граница. Вие знаете, че когато се натрупват оръжие, един инцидент може да създаде достатъчно проблеми. Ето, вземете и въпроса за Крим. Добре, президентът изпусна фразата, че Крим е руски, имайки предвид действително, че той в момента е руски. Добре, сега какво правим? Ще го отвоюваме ли? Какво ще... Значи, тук трябва да се намери някакво решение, допустимо, но вече обърнете внимание, че Байден и част от съюзниците вече не говорят, че присъединението на Украйна към НАТО е червена линия. А Москва го смята за червена линия. Кремъл. Това вече създава следваща точка на противопоставяне. Вижте колко горещо стана, по руските граници. Изведнъж се размразиха всички предишни конфликти, които дълго време така тлееха. Това създава много сериозна предпоставка за, не дай си Боже, регионална или локална война. И помислете си, ако примерно изведнъж НАТО и Съединените щати кажат, че ами ние тръгваме към присъединяване на Украина, разширяване на изток. Какъв ход може да измисли Русия? Ами дезинтеграцията на Украина действително може да се окаже проблем. Нали, Донецка, Луганска. Смятате ли, че действително Русия може да направи някакво нападение в тази ситуация? Аз лично не вярвам, че Русия се готви да нападне Украина. Защото тези сценарии, които се разиграха, нападение от север на запад и така, от три места, превземане на Киев и така нататък, разбирате, че това би означало световна война. Едва ли Русия би искала да води такава война. Но все пак нека не забравяме, че Русия е ядрена сила и в натиска към нея не бива да се прекалява, защото това пък милитаризира политическите разговори и политически език в Русия. И наистина, току виж зелата пукнала някъде пушка.
има достатъчно горещи глави в Русия. Аз не мисля, че на Съединените щати не са им нужни толкова врагове и толкова горещи точки, но ако демократите в Съединените щати смятат, че така нова война би дала вътрешни дивиденти, защото в момента и Америка е достатъчно разединена. И едно такова рязко външно политическо действие и особено в геополитически план наистина може да доведе до трусове. Самата Америка, ние като съюзник, разглеждайки Съединените щати като приятелска страна, и дали можем да бъдем спокойни от един такъв сценарий. Но ние сме твърде близко до Украина. Някога си, спомням си, дори се разиграха сценарии как ние с Гърция и Сърбия ще се сбием за Северна Македония, тук ще дойде да ни помиряват, той ще сложат съответно части войски тук, там и в момента и без това на Балканите е сложно, защото Съединените щати са разколебани в позицията си към Турция, позицията към Гърция. Те не могат еднозначно и двете страни са членки на НАТО, но едната е и на Европейския съюз, другата не е, но иска. И как да се случи, виждате позицията и политиката на Ердоган, който пък се заиграва с Русия. Русия тръгва да обединява, да доизгражда съюзна държава с Беларус. И защото започва едно силно движение, една миграция на интересите по границите. Това създава все по-голямо напрежение. И да, и ние в един момент може да се превърнем в фронтова държава, имайки предвид не само Черно море, но и други връзки, които ни свързват с Русия и с Украина. Разбира се, Украина е също приятелска страна. Украина е също приятелска страна и ние трябва да подкрепим с всички възможни средства независимостта и сигурността на тази държава. Но винаги трябва да отчитаме и нашия национален интерес. Сега, в заключение, тъй като не остана време да говорим и за медиите, както бяхме решили, за съжаление, мина времето по външнополитическите теми, кажете ми в заключение, оптимист ли сте по отношение на външната политика на новото правителство, имайки предвид, че външен министър стана човек от дама от сферата на Министерство на отбраната, т.е. от военните среди? Зависи от екипа, който тя ще подбере, приоритетите, които ще мотивира. Естествено, че тя няма да има особено висок личен принос в тази политика, която ще провежда България. Лично мен ме тревожи това парцелиране на министерствата, как всяко от партиите ще управлява. Добре, външната политика, ако принадлежи, ако ще се координира от една партия, означава ли, че нейните партийни интереси ще бъдат проектирани в нашите международни контакти. Това ме тревожи, защото има ключови министерства и това са включително Министерството на външните работи, Министерството на вътрешните работи, Министерството на вътрешните работи, пък там вероятността от дисбаланс посока към така по-активни усилия с плюс или минус към някои от партиите, също може да създаде проблеми. Не говоря дори за изчегъртването, тази дума вече почне да навлезе в речника и се прилага навсякъде. Така че има министерства, в които не може така да се хвърли парцелирането, да каже, добре, нека се оправя там, примерно, продължаваме промяната, има такъв народ, БСП, ДПС и така нататък. Необходими са баланси и тези баланси може би трябва да бъдат постигнати с договорки за заместник-министрите. Там трябва да има око и от другите партии в всяко от министерства, за да сме сигурни, че това коалиционно споразумение няма да създаде следващи проблеми. Ще бъде национално. Да. И когато говорим за 6 месеца да оправим нещо, знаем, че за 800 дни бяхме оправени веднъж. Нали? Нека така с кавичките и без кавичките да не слагаме в срокове в отношенията с никоя държава. И също така за оправенето на всичките проблеми. Защото дори и случая с главния прокурор,
който се позовава на, така, на желанието на трудещите се. Дори и там има правни юридически въпроси, ако ние загърбим правото като законно основание за всяко действие, не дай си Боже, вече си тръгваме в така минно поле. Затова вярвам, че само, не само съгласието демонстрирано външно, но и гарантирано веднъж в коалиционното споразумение, втори път в изпълнителната власт като баланси, тежести баланси, ще даде онова спокойствие на гражданите, че онези, които са си дали гласа, онези, които са го хвърлили, ще бъде защитен, поне търпимо. Вече им чувството, аз по природа съм оптимист и им усещането, че се движа вече трябва по тънкелят. Трябва да си снижите малко критериите. Като онзи стар анекдот, върви един оптимист, за него двама песимисти. Дано да не влизаме в това поле, да запазим оптимизма на гражданите. Има нужда от промяна, тя освежи политическия пейзаж, но ако не бъде защитена с енергични мерки, а много от хората, които влязоха и в политиката, и в изпълнителната власт, има много неща, които те първо трябва да научат. И деленето на млади и стари, за мен има две позиции. Можещи и неможещи. Това са неможещите, вече ги класифицирахме в вида на калинки. Нека другите да не изглеждат като лъвове. От една страна лъв, от другата калинка и ще получи едно животно, което не знам, ще лети ли, ще пълзи ли, какво ще прави. Много ви благодаря за разговора. Благодаря на вас, че бяхте с нас. Продължаваме след 15 минути. Тук ще ми кажеш какво имам право. Я бай от това. Бай от това. Викай го. Викай го. Дядата ти ми тебе как нямам право да снимам.